Здравейте, приятели на мотоциклетния спорт. През изминалия уикенд нашият екип се отправи към района на Плевен. 93-ма пилоти от 5 нации си дадоха среща на трасето Долна Митрополия за последните два кръга от Европейския мотоциклетен пистов шампионат. Две отделни състезания, които затвориха този странен заради COVID-19 сезон. Слънчево време и в събота, и в неделя, а това повиши адреналина и скоростта не само сред пилотите, но разбира се повиши емоциите на публиката, която и този ден бе дошла, за да преживее наистина едно истинско шоу върху две колела. Това са моменти от официалното откриване на надпреварата, което се състоя в неделната утрин. Шефът на организационния комитет за Гранд При България Румен Петков откри надпреварата и пожела на пилоти, механици и фенове успешен старт. Какъв пистов сезон изпраща нашият мотоциклетизъм? Тежък въобще, изпращаме труден сезон в една особена година. И въпреки това сме горди, че мотоциклетната общност показа и воля, показа и дух. Показа, че може да се отблагодарява на публиката по един великолепен начин. Факта, че имаме отговорността да сме домакини на финалния кръг на Европейския пистов шампионат, че участват 93-ма състезатели от 4 държави, е повече от показателен за силата на България като домакини, като организатор, но и за това чувство за общност, което прави мотоциклетния спорт наистина велик. Има ли бъдеще този спорт? У нас деликатна ситуация, ръководство в оставка? Не, ситуацията е деликатна, ще бъде избрано ново ръководство. Много е важно държавата да покаже, че оценява това, което се прави от мотоциклетния спорт, защото, повтарям още веднъж, в тази много трудна година ние показахме и на Европа, и на света, че наистина сме номер едно като организатор. И мисля, че с една по-солидна, мотивирана, дебело подчертавам, мотивирана държавна поддръжка, а не просто имаме бъдеще, а ще се върнем там, където ни е мястото номер едно в света. Сборната група на класовете до 125 и до 300 кубически сантиметра, 14 спортисти се подредиха на решетката. Те направиха 8 обиколки, разбира се, повечето от тях, не всички. Всяка една обиколка е с дължина 3 км и 400 метра. В по-малкия клас до 125 кубика в съботния ден Жулиета Ленкова Апостолова реализира поредното си много добро представяне. Тя взе още от старта челната позиция и я запази до финала, като изпревари съгражданина си от Плевен Пламен Христов и двамата с машина Априля с 30 секунди близо, а Боян Петров, също плевенчанин, закъсня с 50 секунди при карирания флаг. Келеп Сатичи от Турция с Ямаха бе в клас SP300, големия лидер. Той единствено цялата група успя в най-бързата си обиколка да слезе под майсторската за тази група граница от 1 минута и 50 секунди, като изпревари Омер Карпус, също турчин, с 29 секунди. Какво се случи в неделя? Жулиета Ленкова Постолова запази своето превъзходство. Тя реализира един отличен сезон през 2020 година и го затвърди в последния старт, изпреварвайки отново нейният първи подгласник Пламен Христов в клас 125 кубика с солиден аванс, този път 22 секунди, а Боян Петров на третата позиция изостана с 30 секунди и половина. Трябва да отбележим и стабилното представяне на Димитър Христов, който обаче не бе боеспособен. В събота закъсня с 1 минута и 10 секунди, а в неделния ден натрупа изоставане с цяла обиколка. Келеп Сатичи запази предимството си в клас SP300. Този път обаче Омер Карпус пропусна пред себе си Димитро Робертино от Елис Рейсинг Тим с Кавазаки от Румъния
И това бе най-запомнящото се в целия уикенд. Имаше много настроение, времето бе тихо, слънчево и това предостави на състезателите прекрасни условия с номер 18, Жулиета Ленкова Апостолова, Келеп Сатичи е с номер 54. Това бяха големите герои в Плевен. Ето го и финала на тази сборна група, която подели успеха между България и Турция. Жулиета Ленкова за пореден път дамата налага волята си над представителите на по-силния пол. Това е група със свой особен колорит. От скоро SP300 е в програмата, но това само повишава интереса. Ето е щастливата победителка Жулиета Ленкова Апостолова в компанията на Пламен Христов и Боян Петров. Браво, Ленкова, браво! Сега ще видите и крайните класирания за европейско и за национално първенство на писта. Разбира се, и шампанското влезе в действие. И в двете подреждания очаквана победителка през 2020. Поредна титла, лесна, трудна ли бе? Титлата тази година беше лесна. Нямах особени проблеми през целия сезон, колкото и малък и кратък да беше той. В сложна ситуация се проведе годината. Това притесни ли те? Не, мен и целият ми отбор не ни притесни изобщо. Въпросът беше дали ще има състезания. Какво трябваше да преодоляваш през годината, освен съперниците? Трябваше да преодолявам моите колеги и съперници с 300 кубика и с 400. Защото само с тях имах някаква форма на състезание. До кога ще бъдеш на пистата? Тази година ще ми е последната с този мотор. За до година може би ще вземем друг. Разбира се, с подкрепата на Борислав и на Унибати, на Auto Battery Trade, на цялото ми семейство, за което много им благодаря. Двама турски пилоти в компанията на румънеца в клас SP300. Пета позиция за шампионката Дария Ганеско от Румъния, която не направи добър уикенд край Плевен, но имаше добър аванс на върха в класирането. Ето как изглежда то в края на годината. Рети на най-расовата група, пилотите от класовете Супербайк и Суперспорт. Общо 20 състезатели потеглиха по дистанцията. В събота те завъртяха 12 обиколки. В неделя цифрата се запази. Мартин Чой постигна прекрасен успех, двойни в двата старта. Пилотът на Еко BMW Моторад MC77 успя в първото състезание да затвори най-бързата си обиколка от 1 минута 31 секунди и 1 десета. А Иван Грозев от Хела Мотор Спорт, също с машина BMW, даде отпор до средата на дистанцията на големия фаворит, но после закъсня с 13 секунди. Димитър Митов от Боляри с пасив от 40 секунди и 8 десети затвори челната тройка. В суперспорта големият фаворит Милен Георгиев от SB Moto Racing Team с Yamaha взе своето със самочувствие и стил. Пламен Петров от Хела Мотор Спорт закъсня с 18 секунди на второто място. Александър Тодоров с 19 секунди и 9 десети затвори челната тройка. Опитният румънец Йонел Паскота в събота не показа класа и трябваше да се задоволи с първото място извън подиума, т.е. четвърти в подреждането. В неделя Мартин Чой бе малко по-предпазлив. Сравняваме неговата най-бърза обиколка. Тя бе
с 41 хилядни по-слаб резултат, отколкото в първия за уикенда старт, но Иван Грозев даде много по-солиден отпор. Разбира се, Чой в края върна гъста и заложи на сигурната езда. Разликата между него и Иван Грозев в неделя бе 5 секунди и 6 десети. Тройката остана непроменена. Димитър Митов трети на 46 секунди и половина. Влад Неага от Румъния и Християн Христов от БГ Пауър заедно с Трифон Юлиан от Румъния затвориха челната шестица на най-расовия клас. Милен Георгиев запази хегемонията на своето превъзходство в суперспорта с 23 секунди и половина. Той бе по-бърз от Пламен Петров, докато Йонел Паскота този път успя да си осигури място на почетната стълбичка, след като Александър Тодоров, който го измести 24 часа по-рано, не успя да стартира във второто изпитание. Много адреналин, много емоции и на пистата, и край нея. Виждате каква скорост тук се развива в южната част на трасето. Но Мартин Чой бе наистина блестящ. През 2020 само на старта в Румъния технически дефект не му позволи да бъде на върха в състезанието. Иначе във всички останали стартове столичанинът бе безупречен, дори намираше време и да се забавлява, намираше време да радва многобройните си почитатели с атрактивни преминавания на шиканите и естествено с зрелищни финали. Тук е, може би, най-трудната част на трасето, този шикан, който преди 10 години бе добавен към пистата. Има за цел да поубие малко скоростта. Да припомним, че Долна Митрополия е и военна база, и летище за военни самолети. Ето го щастливият шампион Мартин Чой. И Милен Георгиев беше удовлетворен, защото логиката възтържествува в суперспорта и супербайка през 2020. Смея да кажа, че най-достойните спечелиха шампионските титли и на Европа, и в нашия републикански шампионат. Мартин Чой в супербайка и Милен Георгиев в суперспорт. И Иван Грозев може да бъде доволен от себе си. Разбира се, и Пламен Петров, първите подгласници на Чой и Милен Георгиев. Ето го подреждането крайно за европейско и национално първенство в клас суперспорт. Странна, нетипична година, но с титла. Как оценяваш успеха си? Годината наистина беше много странна, бих казал трудна. Радвам се, че накрая завърши много добре. Вече постигнах целта, която бях си задал в началото на годината, да стана двукратен шампион в клас Суперспорт 600. И затова това е най-радушното нещо, и то с минимални инциденти. На къде се целиш 2021? 2021, то фактически е прицелване, но със сигурност е вече факт в супербайк. В 2021 година смятам да се пусна в клас супербайк. Исках да благодаря за тази година, която стана възможна, на спонсорите, които застанаха зад мен, на Интеркарс България, на Кастрол, Линсън Мото, Дензо, Ексайт, които ме подкрепиха. Искам да благодаря на Снайпер Тунинг, на Алиекспрес Дънлоп, без които абсолютно нямаше как да постигна такъв резултат и такъв успех. Специална изненада за шампиона в супербайка. Неговите механици и менажери се бяха подготвили със специални фланелки, които да отбележат 26-та национална титла на Мартин Чой. Продължава
да радва всички. Виждате колко много негови фенове бяха по време на награждаването край почетната стълбичка. Още един прекрасен сезон за този изключителен талант, мога да кажа, явление в българския мотоциклетен пистов спорт. Ето ги и крайните резултати в двете първенства. ...26-та титла. Как звучи това в душата? Много щастлив съм. Първо искам да кажа, че това е един процес, по-скоро ми повод на много труд, на много години. 23 години вече професионален спортист в мотоспорта, така че наистина през последните години двете шампионски титли много ми липсваха, на благодарение на прекрасното BMW S1000 RR и благодарение тук в момента да благодаря абсолютно всички, които в тази тежка година отново станаха зад мен. Еко България, BMW, Моторад България, Биомед, Буинс, Auto Battery Trade, Unibat, Българска федерация по мотоциклетизъм, Министерство на младежта и спорта, ДСК Турс, на AoExpress, на Dunlop, на абсолютно всички, може би пропускам някои рекомендатели, които бяха с мене, и се надявам, че всички са доволни и щастливи от моят резултат. Не се ли умори да побеждаваш, бе, човек? Ами не. Все по-хубо ми става и по-хубо. Искам да ви кажа, че аз не спирам да го обичам този спорт и наистина за всяко едно състезание давам много енергия от себе си и се готвя на възможно най-високото ниво, което е необходимо за мен. Така че ще продължавам напред. Надявам се за следващата година всички рекомендатели да останат зад мен и да продължа да ви радвам. Над преварата излъчи отборния шампион на България за отиващата си година. SB Moto на върха, след като в неделния ден пилотите на този тим постигнаха най-малко наказателни точки. В класирането по нации за европейския шампионат българите отново определиха шампионските стандарти. Втори са румънци, трети са представителите на Турция. Трофеите. Паско! Кептен! Паскота! Congratulations! Gelin bari, gelin. Geride kaldı bari, günün durun. Haydi. ...16 пилоти потеглиха по дистанцията от 8 обиколки в клас F600. В съботния ден Васил Кийчуков с аванс от 10 секунди и 7 десети успя да надделее над Павел Драганов от Extra Force Racing, Кийчуков представител на Ait Racing Team. Тоест Ямаха, най-големия му съперник, се представи с машина Honda. А Александър Александров от SB Moto Racing Team затвори тройката с изоставане от 12 секунди и 30. Като изключим стабилното представяне в първия старт на Васил Кийчуков, зад него вреше и кипеше, защото от втория до шестия Митко Митков 6 секунди само разделиха пилотите, а Михаил Иванов от Еко BMW Racing Team и Асен Лилов от Плевен, заедно с Митко Митков от SB Moto Racing Team, затвориха челната шестица в една луда надпревара. В неделя Васил Кийчуков затвърди надмощието си. Този път той успя да слезе дори под 1 минута и 37 секунди при най-бързия си тур. Павел Драганов закъсня с 9 секунди на втората позиция, а третия на почетната стълбичка Александър Александров с 18 секунди и половина изостана. Статуквото се запази абсолютно, като и четвъртия Михаил Иванов и петия Асен Лилов бяха непоклатими на позициите си. На шестото място се изкачи Петър Петров, който в началото на уикенда финишира осми. Състезание със свой особен колорит,
състезание, в което никой не се предава. Тези пилоти са аматьори по принцип, но са отдали една част от живота си на високите скорости върху две колела. Имаше и неудачници, естествено. Най-хубавото е, че и двата старта на писта Долна Митрополия завършиха без по-тежки инциденти. Васил Кичуков бе големия фаворит и той постигна по убедителен начин своята голяма цел през 2020 година. Павел Драганов се стара, но през уикенда не бе на 100% конкурентно способен на фаворита в този клас. Заслужени поздравления, предхождащи най-сладкия за всеки състезател. А момент награждаването, цялото семейство на Васил Кичуков бе на стълбичката, а Милен Георгиев уважи шампиона и неговите подгласници във Формула 600, връчвайки им наградите. И шампанско за достойната машина, която издържа до край Васил Кичуков на върха и в двете подреждания. Прекрасен завършък на сезона. Удовлетворен ли си? Удовлетворен съм изцяло. За сезона бяхме перфектни, страхотни. Благодарение на моите спонсори от Nomad Custom, Pakeo, Lubricants България, MotoGP Plovdiv, Mugen Brothers и Intercars България. С тях успя да направя един чудесен сезон с само едно второ място в Румъния на писта, която не познавах, и мисля, че и второто място тогава се получи заради технически проблем в мотора. Последния старт задоволи ли те? Забавляваше ли се? Да, умишлено не исках да пренасилвам себе си и мотора, за да излезна първи и да влезна първи в първия завой, защото вчера ми беше адски безинтересно. Водих, никакво спречко ни с никой, и така пък така пуснах 3-4 човека пред мен и се зарадвах, че в смисъл за половина обиколка успях пак да победа колоната и не оставих шанс на конкурентите да ме настигнат въобще. 2021 само можем да се надяваме да намерим още сътрудници като спонсори, за да преминем в по-горен клас, може би Суперспорт 600 или може би и Формула 1000, това зависи изцяло от хората, които решат да ме подкрепят. Стигаме в хода на поредното издание на Мотоспорт Екстра до Формула 1000. 20 състезатели попаднаха в стартовата решетка. Надпреварата започна с люта битка между Велислав Марков от НСА Моторспорт и Валентин Георгиев от Камикадзе Рейсинг Тим. Велислав Марков със своето Кавазаки имаше предимство, но на няколко пъти бе атакуван успешно от Валентин Георгиев и неговото Сузуки. Крайна сметка, в следобедните съботни часове Велислав Марков наделя с, забележете, 472,000 аванс срещу големия си съперник Валентин Георгиев. На 43 секунди зад тях тройката допълни Аксел Исмаил от Crank Power спортен клуб, а в челната шестица попаднаха още македонецът Слободан Ивчески, Теню Стоев от клуб Боляри и Радо Балаш от Румъния, като шестия закъсня с минута и 14 секунди. В неделя нещата също бяха интересни, но статуквото се запази. Велислав Марков бе много концентриран, много мобилизиран и с лекота този път почини Валентин Георгиев и Аксел Исмаил, които останаха твърде-твърде далеч зад него. Слободан Ивчевски запази четвъртата позиция. Петото място в неделя отстоя и Теню Стоев, докато Ламбрин Батинков от SB Moto Racing Team този път успя да се пребори с Радо Балаш. Румънецът се смъкна с две позиции по-назад и Сашо Николов от Македония успя да го изпревари.
В този клас големият майстор в уикенда бе Велислав Марков. Човек много здрав, физически много симпатичен, с едно особено излъчване, ще го чуете след секунди. Но трябва да отбележим, че и Валентин Георгиев не се даваше в събота и положи всички усилия, но някакви около метър и половина го отделиха от най-високото стъпало на почетната стълбичка. Така нашият екип видя по-интересното в този клас, в който очакваме през новия сезон още по-солидна конкуренция. Титла за Велислав Марков на европейско ниво. Във вътрешния шампионат отново той стъпи на върха. Колко ценна е тази купа за теб? Ми доволно ценна е. Все пак съм се постарал. Но в общи линии беше очаквана, така че... Имаше ли затруднения по дистанцията? Аз си бях казал, не съм ти казал вече, че вече само се напъвам, без да се пренапъвам. Ако беше повече от затруднения, малко повече ще е, да кажа, път на младеща. Каква година изпращаш? Ами, не мога да кажа, че особено тежка. Тук е момента да кажа, че посвещавам тази победа на моят братовчет, който почина преди, сряда също четвъртък, преди няколко дни, на 46 години, малко рано. И въобще победата като цяло, че сега се оказа, че всъщност стана шампион на България, защото аз имам само първи места. От всички кръгове не бях карал два. Посвещавам я на него, мир на душата му, дано всички близки да са добре и така. На къде гледаш през 2021? За пореден път казвам, че аз амбиции нямам. Идвам да си начешам красата и да се вия с приятели, да покарам по кефа. Това е достатъчно за мен. Завършваме предаването с най-зрелищните моменти при скутерите. Само 6 пилоти се представиха в дисциплината, но и в двата дни те получиха възможност за изява. 12 обиколки направиха най-силните. Иво Михайлов от Z-Moto с Piaggio успя да срази конкурентите в събота в люта битка с Алекс Иванов от SB Moto Racing Team. Само една секунда и две десети разлика между победителя и неговия първи подгласник. А Пламен Христов от Плевенската школа натрупа изоставане от 43 секунди и 6 десети, но също стъпи на почетната стълбичка. Алекс Иванов взе реванш в неделя, а макар във второто състезание скоростта да бе малко по-ниска при най-бързите обиколки и рано отпадане на Иво Михайлов, предреши изхода на борбата. Адриан Бояджиев, също от Плевен, този път се придвижи на почетната стълбичка, след като в събота завърши пети. Пламен Христов запази третата си позиция. Това е една дисциплина, която има свой особен чар. Предимно местни пилоти от Плевен и региона се представят, но през 2020 голямата радост остана за Иво Михайлов, който триумфира с националната титла. Какво остава до края на сезона? В края на тази седмица край Севлиево ще завърши нашият национален шампионат по мотокрос. Последното състезание край Айтос ще остане само в книгите. То е анулирано и на 1 ноември е традиционния мотокрос край Бобошево. С това, уважаеми зрители, завършва нашето предаване. С пожелания за здраве и успехи се разделяме. До нови срещи!